още един път видя неговият отбор да играе добре. Той стана много доволен от втората част, но може би нямаше да говорим по тази тема, ако не бяха претенциите в това интервю. Все пак сега ще да видим ситуацията. Сега ясно е, че тя е деликатна и въпросът тук е субективната преценка на съдята. Поне според мен, признавам се, тук обективна оценка не може да има и да си 100% сигурен, че това не е дуспа или това е дуспа. Но как мислиш ти? Аз споменах, говоряки като цяло за второто по време, виждаме тук в тази ситуация, че играча на ЦСКА 48 няма шанс да играе с нея. А падайки назад, виждаме с дясната ръка как има издърпване на Ивайло Димитров, така че да му попречи той да играе достатъчно добре с топката. Определено има контакт, определено играча на ЦСКА се опитва да попречи или т.е. да направи така, че играча на Етър да не отправи максимално добър удар. И това, което в тази ситуация може да кажем, е, че играча на ЦСКА няма абсолютно никакъв шанс да играе с топката. И за това, според мен, наистина има основание да претендират отборът на Етър да претендира за отсъждане 11 метров наказателен удар. Не бих казал, че камерата показва по най-добрия начин самото задържане с дясната ръка, за да сме напълно сигурни и да кажем да, има задържане на фанелката, има издърпване на фанелката или нещо подобно. Самите повторения не са най-перфектните, но такива единоборства има. Сега до каква степен това е повлияло и наистина реферите отчели се го като очевадна грешка на главния арбитър и от камерите става ли и ясно, че той е допуснал тази грешка. Това вече, нали, може да оставим всеки сам да прецени. За мен има задържане, което може да е основание да бъде отсъдена дуспа, но пак ще се повторя, не е красноречиво тези повторения, за да можеш напълно да кажеш да, това е 100% дуспа. Точно поради тази причина е важно да кажем, че не е 100% дуспа, защото ако не е очевидна грешка, теоретично ВАР не може да се намеси. И нищо чудно тук ВАР съдята да си е мислил, че това по-скоро е дуспа, но не е очевидна грешка според него, за да каже на главния съдя, ти грешиш, отиди разгледай ситуацията. Обясняваме тези неща, защото понякога се забравят.